И здравейте хора, аз съм Ванката 2021, тук сме... Къв беше ти бе? Технолиза бе, чай, че ми спрат. И днес ще играем... Кой ще играем? Happy Wheels, много ясно. Много ясно. Това е там бе. Така. Бос левел. Прям че така микрофона бе. Дирозон. Плейна. Добре. Към колко минути ще правиш клипа? О, добре, към човек. Ти невъзможно. Чим, палим гумите, човек. Палим ги. Не, скоко. Аз събирам сега за това, човек. Много искам да събера за снайпера, бе. Аз съм още имам. Сега кой гледаш Battlefield 3? Да. Събирам за снайпера. What the fuck? 30 на 31 не е честно. Те са повече. What's this? Motherfucker? Ти е невъзможно за минане. Играя Conquest Large с много време. Имаме дете. Трябва да познаем нещо да се случи. Не, нищо няма се случи на детето. Добре. Така ще стане. Шибна ма направо ма приспа. Някакъв се пише Путин лов Обама. Путин ме обича Обама. О! What the fuck, ти бе? Да фуреш, човек. Да фуреш. Не ти е толкова няма. Ооо, what the fuck. Само гледай, че готвим как. Мале. Да фуреш, човек. Кажи да форест. Еми, машин гънър спотят иню. Така викам, защото само проснаците. Аре, с моето бъде. 32 на 31. Бам. Ау, не. Ти, не, добре, ето. Не, пък. Точно ма приспавай, какъв е то хакер, бе, човек? Ще ми обясниш ли? Не мога. Така ли ще играем игра? Ко? Пого. Уф, влез пак жената. То се мазното говненце. Останах обесна се. Опа. Тук ще мазал се. Не, ето. Казах ли? Сега ще ви покажа един много як хак. Този хак е много лесен. Ето го. What the fuck? Не, полета. Добре. Ето, като котка съм. Бам. Ооо. Аз съм the best. Що няма звука? Защото ти бръмчи микрофона. Знаеш как ти бръмчи микрофона? Ягоре. Какво? Бръмчи ти микрофона, бе, майна. Аз да направя майна. Оправи си го. Как? И аз не... Ето така. Оф, искам да събера за оная ВП, много макив, човек. Аз съм хакер. ВП-то ли? Коя ВП? Младият събирам за него, бе. Нямам търпение да събера. О, ти също ли е, бе? Аз пак съм насна. Това кучето талая, бе. Уха, лес човек. Не мога да умра. Флеки. Не мога. Ари. Как се казваш, Иван, аз съм Николай. Дам. Да не помислите за турци. Да, бе. О! Аз съм някакво кръгче, човек. Не, ще ме избухна там. Виж как се управлява. С ID. Ау, човек. Таралеж, Соник. Ау, как лаги. Бам. Изнасилиха ме. Я колда, с голямата стрътка. Да, бе. Ще щупя ако трябва и кой вижте. Чупи ги, мафак. What the fuck, човек? Кажи, човек. Извънземно. Аз ще изиграя там Pogo Fight. Да! Ще ме убият. Pogo
Може да запишете. Ето. Go to the boss. Отиваме към боса. Тук трябва да има някаква уловка. Нали? Иха, къде е боса? Човек, боса е някаква диня. Какъв този бос е, човек? Бамо мамата, бе, човек. Чакай, че тук е бахти мелето и на лайнарията. Дай ще го мина. Дай, бебе. Спечелих. Тук си едно съм фирак. Нашите гърмят от всякъде гърми. Кой това? Ще получа инфаркт на. Има цепят, просто супер. Мази хейчат. Сега чак. Бам, хакер. Бихерен. Бам, абе. Не, то пък ти. Бам. Какво? Абе, човек, много мазна история тук, да право го да ти кажа. Постоянно някой фърля гранати. 30 човека фърлят гранати. Даже 32-ма. Не, what the fuck? Може What's да this? се пъткаш. Сикем! Какво е това, бе? Добре, стягаме се. Добре. Бам! Ти автоматичен снайпер с това майката. Флаш. Бам, фара. Хеджот. Добре, отивам към дядо. Айде бе, дядо. Бам. What the fuck? Намерих си по-хубав скоп, по-точно. What the fuck, човек? What the fuck? What the fuck? Джам! Добре. Голям педрас си бил. Ти голям педрас бил си. Ней, засили ма кура, бе. Ей, сега ще Мене, човек. бас. Тя опитна, бе. Ще ма и бе този газа направо. Ти голям педрас си бил. Ти голям педрас бил си. Не, защо? Голям педрас си бил. Кажи го. Ти голям педрас бил си. Ти голям педрас си бил си. Мега скил. Мега Това е скил. направо мега злоба, не. Не знам дали могат да се връщат гранатите. Мега скил. Не мога. Мега скил, бейби. What the fuck? Не. Assassin's Creed. О, един го пръснах с граната. Бам. Усилиха мале, брат. Това се казва да си бот. Той клип ще го направя за 10-15. Така. Мега скил. Не! Да. What the fuck? Ай, Добре. много оръжие. Дай кочо. Матка. Още. Дай мриве. Щях да умра от шише. Ти голям педрас си бил. Точно. Начална стойка. Жуп. Ти голям педрас си бил. Вярно ли, че си голям педрас? Не, Ти голям педрас си бил. ти голям педрас бил си. Ти голям педрас си бил. Искам да се кача там. Да, yes, бебе. О! Коста не, маняк. Ма лично може да трепиш. Ти голям педрас си бил. Аре, човек. Айде, убих ли тая? Изнасилиха ма, направо ми го вкараха мазен. С какво е, с солю? Аре, маре, чики-та. Отка няма изход. Бих му хеда, бе, путко мазна ебана. Така човек, мадафака, няма изход. Тос нещастник няма ли да пукне той, бе. Ако бях с съвадуто, с СКС-а, не с тъпия Glock 17C. Ма този Glock 17C е як. Виж, че го мазеха търко направо. Последен съм том. Бам.
Табеса. Ръщна ги ма изнасилиха. Бам! В кофта за буклук. Точно. Ако беше отворена. Снимаш ли, брат ми? Давай. Хедшот. Хедшот. Голям педрас си бил. Гледай какъв скрил. Абе, човек, тук не мога да мърниш от крака. Не, бе. Ти голям педрас си бил. Добре, фейкнер. Нормално, до тук не съм стил. Джастин Бибър! Джастин Бибър, сега ще ме убие. Джастин Бибър. Джастин... Пидира за Бибър. Не, ето убима. Как се казах? Той е хакер. О! Победа, май. Какво е? Човек остане без крака. What the fuck? What the fuck? Аре, човек. Сега ще видя колко ми остава до едно оръжие да събя. Не, че не мога да го мина. И на рандом, надолу. Това е XX Benji Hex. Сега ще ти кажа колко ми остава. Welcome to Polo Fight. Иха. Оп. Иха. Това, да бивам. Това за ранг. Що пак са нагази нещо? Някакъв бизнесмен му трепа. Реком. Ще го отключа след още 8000 точки. Бам. Човек, много ми е голям. Кое ти е голямо? Умера. В играта. Пак ли е? Са тия кучета, бе. Абе, на центъра кучетата. Аз ще тя човек. Не мога. Не чекам. What the fuck? What? Клипът ще стане дълъг. Клипът ще ти стане ли дълъг? Ще услова там 17 минутки някъде. Ти нищо не говориш с намалята ти. Да кажа, аз говоря на тебе, ти ме заговаряш. Welcome to Polo Fight. Сега да ще го минем в хорца. Давай! Мри, бе. Не. Поставихме без каска. Ти пак ме загъзи, же. Нямам древни, сори. Така. Аре, бе, майка ти. Аре, мърдай, бе, педерас. Аре, маняци, ти много Педрас. Гяза. Голям педрас си бил. От тебе съм научил, брат. Ай, после CSGO. Добре, бе, чакай, че от всякъде ма цепя да я рад. Путин лов Обама. Ох, коча. Валим се на пъш, се насреже. Дай, ох, човек. Много мазно умряхме. Тая ме изнасиля. Курвари ли сте? Какви сте, бе, слепоци? Зад нас са всички путки. Ма тия са слепи, човек. Като са слеп, какво да правим сега? Бам. Чупен нос. Дай. Дай. What the fuck? Хора, това беше всичко от мене. Надявам се да ви е харесало. И от мене, чао. Ай, чао. Чупак. Абе, брат, коста